вече. Сигурно ли ще снимаш? Върви. Аха. Сигурно се към ще снимаш? Да. А, то ще запра. Много е красив. Колко ли беше гладно? Бо много хубав, пухчо. Миша беше да го вземе. Беше по-малко. Може малко по-малко. Ако го изгони, значи не е майка му. Майка му. Как стои? Майка му тя също. Как стои го на вода. Вече хваща ли ги добре? Не. Да? Не. Само малкия. Ако искаш приключиш, направи снимка. Виж се една лаписта вляза вътре. Не мога, загубил го даже. Исках да ги видя двечките, но не можах. Тя ще е под него, ето тя под него. Тя ще оближи и на земята, дето има мляко. Сигурна съм.